Фермата посреща гости. Аудиокнига. Денят бавно идваше към своя край. От стаята на Мишо се чуваха викове. Юнакът се ядосваше на загубите на телефонните си игри. Почти целият ден той прекара в стаята си. Баба Маги беше много притеснена от този факт и позвани на дъщеря си. Така ли у вас бе, мамо? По цял ден на телефона. Ама така не може. Спокойно, мамо. Скоро ще свърши мобилния му интернет и иска не иска ще остави телефона. Ох, дано, защото е много притеснително. Вика пък използва времето да обиколи цялата ферма. Погали всички животни, поигра си с сайчетата и се отправи към стаята на Дейзи. Почука на вратата. Може ли да вляза? Влизай, извика Дейзи. Гледай сега какъв танц съм измислила. Сядай там и ме гледай, извика девойката. Не може ли да ме помолиш? Погледна я с укор, вика. Добре, извинявай си и там да ме гледаш. В нашето училище ще има конкурс в началото на новата година и ще избират най-добрия танцор. Затова трябва да се упражнявам. И така в шеги и танци и закачки премина деня. На следващата сутрин ядосан младежки глас огласи коридора на малката фермерска къща. Бабо! Крещеше Мишо. Бабо! Вика или Дейзи са ми взели телефона. Добро утро и на теб, миличък. Обърна се към него баба Маги, която с усмивка приготвяше опалчинки. Отвори ли си очите? Мина ли през банята преди да потърсиш телефона? Да, отговори троснато младежът. Той отмести поглед в страни и лека руменина заля пухкавите му бузи. Баба Маги се опита да запази самообладание, засмя се и каза. Лъжеш ме, нали? Не, защо да те лъжа? Смотолеви момчето и загриза ногтите си. Помолила съм те да направиш това. Погледна го баба му и посочи ръчичките му. Добре, каза момчето. Но казах, че някои от момичетата са ми взели телефона. Разбрах, но не разбрах. Измили се преди да го потърсиш. Но ми кажи съвсем честно. Какво направи веднага след като се събуди? Погледнах часовника на стената, видях, че 8:15, веднага потърсих телефона, за да проверя дали имам живот и за играта, която играе. И реши, че момичетата са го взели. Да, кой друг може да е? Погледна очудено момчето и замаха с ръце. Аз, например? Ти? Защо ти? Недоумяваше младежа. Беше заспал с него, бе, бабе. Когато минах с нощи да ви проверя дали спите, видях, че си заспал с него. И тази сутрин, като говорих с вашите, се разбрахме да приберем телефона за известно време. Бабо, стига, бе! Разгневи се момчето. Знаеш ли колко много време ми отне да стигна до 9 левел? Сега всичко ще се загуби и трябва да започна от начало. А на момичетата телефоните прибрахте ли? Знаеш ли, продължи баба му, не искам да правя сравнение кой е по-послушен и кой не, но те за момента сякаш не прекаляват с него. Забелязвах, че ги ползват за около час и след това се занимават с други неща. Четат или пишат нещо, дори се занимават с играчките си или играят навън с животните. Ти защо не опиташ да поиграеш с нещо друго? По цял ден с този телефон. Дори заспиваш с него. Защо не помогнеш да довършите пъзела, който правят? Бабо, ти сериозно ли? Това е за бебета. Те са още бебета. Би трябва да мислиш така и за себе си тогава. Ти си им батко само с 1 година. Да, ама те постоянно се закачат. Не ми дава да си игра спокойно. Не забелязваш ли, че търсят вниманието ти? Искате да си играете заедно. Не, вярно. Само ме закачат. Каквото и да правя, и да ти ми взимат нещата. Опитай сега да се разберете и да си играете заедно. Става ли? Но ако искаш, първо минете през банята и елате да закусите. Наказан ли съм, че нямам право на телефон? Майка ти ще реши дали да го получиш отново. Не, честно. Взимате, а на момичетата не. Моля те, Мише, остави нещата за сега така. Младежът се нацупи. Буските му се издуха, а пухкавото му носле стана още по-обемно. Той тръгна към стаята си, но след 2 минути се чу детски женски писък. Браво! Мишо ми взе телефона! Развика се вика. Влетя като хала в кухнята и рошавата й коса поскачаше бясно по нежните й раменца. Нали ви помолих да се приготвите за закуска? Защо продължавате да се закачате? Мише, защо прави така? Казах, че не е честно тя да е с телефон, а аз не. Моля ви, престанете да се закачате. Сега ще дойдат дядо и Дейзи и искам да седнем да закусим спокойно. А той къде отиде? На кученцето му си излизаше, едвам стоеше горкото. Мишо, обещал си на майка ти да се грижиш, а вече кой ден пореден не я изкарваш. И майка ти се оплака, че у вас и така. А защо вика ня извежда? Тръсна се Мишо. Знаеш, че вика няма силата да я държи както ти. Да яде повече, сопна се отново младеж. Да, и да надебелее ли? Как да стане това? Завъртя се вика.
Ох, деца, престанете, пригответе се за закуска след 5 минути, извика баба Маги. Не съм гладна, изсумтя Вика. Аз ще сядам да ям сега, извика Мишо. Не, казах след 5 минути всички на масата за закуска. Ще закусваме всички заедно. В този момент в кухнята влетя кученцето и заподскача радостно. След нея дотича Дейзи и започна да закача котрето. Чух, че се карате, но не разбирам какво толкова е станало, недоумяваше момиченцето. Вече не сте в апартамента да се притеснявате. Тук просто я пускате навън и тя знае какво да прави. Продължи Дейзи, като се опитваше да гаделичка кученцето. Ето, виждаш ли, няма нужда да се грижи за нея вече, заяви Мишо, грабна палачинките си и се качи в стаята си.